Каква е средната заплата в Корея? Разкажи за разликата в цените и стандарта на живот. Намерих един сайт, в който може да разгледате актуалните цени в Корея в момента. Ури иска да каже здрасти. Ури? Кажи здрасти. Продължаваме. Средната месечна заплата в Южна Корея в момента е 4526 лева. Минималната е около 13 лева на час. Средно месечните разходи за един човек могат да бъдат около 1900 лева на месец без наема. А месечните разходи за 4-членно семейство на месец могат да бъдат около 6800 лева, отново без наема. Казвам ви без наема, защото наемите много варират. Това ще ви го обясня по-нататък. Разходите за живот в Южна Корея са с 62,8% по-високи от тези в България. Наемът в Южна Корея е средно с 67,2% по-висок от наема в България. Това е като обобщение, за да се ориентирате, а сега ще ви разкажа малко по-подробно за какво и как плащат. Първо, понеже имах видео на тази тема, за здравеопазването. Здравното осигуряване в Корея е национално здравно осигуряване, както и в България. Задължително е за всички граждани на Корея да се покриват чрез това здравно осигуряване. Тоест, ти дори да си без работа, пак си покрит. Не е като в Америка, където ако останеш без работа, оставаш без осигуровки. В Южна Корея дори безработните са покрити от здравната каса. Размера на вноската от 2023 година насам е 7,9% от заплатата. Работодателя плаща 50% от тази сума и работника плаща останалите 50%. Средно в Южна Корея плащат от 80 до 90 лева на месец за здравни осигуровки. Знаете ли, че ако сте интернационален студент в Южна Корея, имате правото да плащате само 50% от сумата за здравно осигуряване, ако отговаряте на някои условия? Това решение е взето март 2023 година. Сега ще ви кажа колко плащат и безработните. Тук има много специфичности, така че ще ви чета от лаптопа тук. Долен край – 0 до 135 лева на месец. Това са лица с много ниски доходи и активи, потенциално отговарящи на изискванията за медицинска помощ. Това е помощ за хора, които не могат да се справят финансово. Среден диапазон – 135 лева до 405 лева на месец. Това е за повечето безработни лица, като се взима в предвид техните предишни доходи и положението им в момента. И най-високия клас – 405 лева и нагоре на месец. Това също е за безработни лица, но това са хората, които имат значителни активи или други източници на доходи. Така, до тук за здравното осигуряване. Сега ще ви разкажа за данъците в Корея. Данък доход в Корея може да бъде от 6 до 38%. Той е прогресивен. Ако притежавате имот, данъка ще ви е до 6%, като диапазона зависи от цената на имота, локацията и дали имаш повече от един имот. ДДС-то им е 10%. Данък смет, данък за буклука, не плащат южнокорейците, но пък имат въведена система, където при всяко изхвърляне на буклук, те плащат определена сума. Когато изхвърляш буклука си, трябва да купиш или специална торбичка, която е белязана за изхвърляне на буклук, или пък ако живееш в комплекс, разделяш буклука си, почистваш го и го изхвърляш в специални контейнери, които претеглят твоя буклук и плащаш според тип и тегло. Навън няма да намерите много кофи на обществени места и корейците обикновено си събират буклука по джобовете или чантите и си го изхвърлят вкъщи. Храната също се хвърля в отделен контейнер или пък, както е в повечето нови апартаменти, директно в мивката, където има една машина, която го смила и след това го пуска надолу по канала. Продължавам нататъка с битовите разходи. Стандартен план за телефон може да ви струва около 86 лева на месец, а интернета около 39 лева на месец. Водата, ако живеете в Сеул, може да ви струва около 30 лева на месец, ако сте един човек. Тока варира доста, в зависимост от сезона и вашата локация, но може да е от 14 до 135 лева на месец. Зависи и от сградата, в която живеете, защото, както всички знаем, ако сградата е нова и има по-добра изолация, се хаби по-малко ток. Специално лятото се използват много климатици и корейците плащат по-висок ток, дори повече отколкото през зимата, тъй като те зимата се отопляват предимно на газ. Гъста може много да варира, но ориентировачно е около 135 лева и нагоре на месец. Не знам точно как се изчислява, там е малко по-сложно. Обикновено корейците, които живеят в апартаменти, които се отопляват на газ, си купуват тези електрически матраци, за които ви бях споменала, и по този начин затоплят само там, където им е нужно, ако искат да спестят пари. Дори понякога слагат тип палатки, които са за вътрешна употреба, върху тези матраци, за да задържат топлото вътре. Така не се налага да засилват централното отопление, а могат локално да си се затоплят, когато спят, например. Ние също ползвахме такава палатка, когато бяхме в Корея, когато живяхме там през 2013 до 2015, защото нашата сграда и нашия апартамент, в който живяхме, беше много стар,
нямаше почти никаква изолация, прозорците пропускаха много студ и за да не плащаме много високи сметки, ние си взехме две такива палатки. Едната беше над матрака ни легло, а другата беше където седяхме да работим на компютъра, примерно, където също имаше такъв затоплящ матрак. Начинът, по който са организирани техните фактури, също е супер интересен, защото специално хартиените фактури показват едни схеми, които ви показват колко сте изхарчили преди в сравнение с сега. И може да си направите някаква сметка как да намалите разходите. Ако ви е интересно, мога да направя едно такова видео с примерна сметка от сестра му на Джей. Разбира се, плащат се пари и за поддръжка на общите части в сградите. Особено ако живеете в комплекс, тези пари могат да са и малко повече, тъй като има и пазач, има и човек, който поддържа зелените части, човек, който чисти и така нататък. Домоуправителя също е платена позиция. За жилищата ще разкажа в следващо видео, защото иначе това ще стане прекалено дълго. Още малко разходи. 1 литър бензин в момента ще ви е 2,28 лева, а карта за обществения транспорт за един ден около 20 лева. В сравнение с карта за 7 дни, което ще ви е 87 лева. Има, разбира се, и други варианти, но няма да ги изброявам всичките. Има и вариант да си плащате с кеш, но когато ползвате карта, имате отстъпки за прекачвания и за брой спирки. Сега и за храната. Ето ви бюджетен вариант. Улична храна, например токпоки, кимбаб или пържено пиле, може да ви струва около 4 до 7 лева на порция. А пък готови за консумация храни в такъв смесен магазин, както и закуски, могат да ви струват около 1,35 лев до 4 лева. Ефтините местни ресторанти, които предлагат традиционни ястия, като бибимбап, например, могат да струват около 7 до 14 лева на човек. С тези изброени храни, които ви казах преди маничко, може човек съвсем спокойно да се нахрани. Не мога да кажа, че това е най-качествената храна на света, но не е тип Бургър Кинг и Макдоналдс, не е такъв тип бързо хранене, така че определено става. Ние така сме яли доста пъти. Обаче, ако искате нещо малко по-така, средния клас ресторанти, където попадат и корейски и международни манджи, могат да ви струват 14 до 27 лева на човек. Корейското барбекю, което е много популярен вариант, доста варира в зависимост от качеството на месото. Хану, корейското телешко, е едно от най-скъпите меса в Корея, но ако решите да ядете нещо друго, свинско или друг тип месо, може да платите около 27 лева. Ако пък искате да опитате по-скъпите меса тип хану, може да отидете вече и към 70 лева и нагоре. Това е на човек. И накрая, високия клас ресторанти. Те са и по-официални, и по-скъпи, разбира се, като сметката ви ще бъде около 70 лева на човек. Ето пък сега ще ви споделя какво може да очаквате да платите, ако отидете в магазин и си пазарувате продукти. 1 литър мляко може да ви е около 4 лева, 1 кг ориз около 6 лева, 12 яйца също около 6 лева, 1 кг пилешко филе около 15 лева, 1 кг лук около 5 лева, една маруля около 4 лева, 1 кг картофи 7 лева. Плодовете са доста по-скъпи в Корея. 1 кг ябълки ви е около 12 лева, 1 кг портокали около 10 лева. Бананите са по-евтини, около 6 лева. Бирата, половин литър корейска бира, ви е около 4 лева, а вносна бира около 5 лева. За тези от вас, които пушат, за пакетче от 20 цигари ще платите около 6 лева. Ако пък искате да учите в Корея като интернационален студент, таксите за университет могат да започнат от 1900 лева за лятната програма до 2500 лева за 1-2 семестъра или общо 23 000 лева за бакалавърска степен. Това е в университета Хангук, например. Също така, тук е момента да ви спомена, че в България се предлага програмата GKS, която изпраща студенти от тук да учат в Корея на пълна стипендия чрез корейското правителство. Ако решите, че искате да кандидатствате за тази програма, ние правим специални срещи, в които Джей ви тренира как да отговаряте на въпросите на интервюто, как да си напишете есето и изобщо ви помага с подготовката да минете този целият процес. Това е за сега за разходите, а в следващото видео ще ви обясня за видовете жилища, наемите и цените като цяло на местата за живеене.